потребители на YouTube, аз съм Майнкрафтършата. Това е един урок, аз си повториме фермичка, хубава фермичка. И на фермичка за жито, моркови и там. Първо си поставяте, нали, в момента ще мисля мой дизайн. И си я правите 3, 4, 5. Е така и на 8-то го поставяте, зависи, нали, такова те тук така. Броите 4 и на 4-то пак го поставяте. Това просто не се брои. Ето и тук така започвате да броите 1, 2, 3. И след това правите така долу така. Ето 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. И на 8-то е блока. Сега така го правите, ако не се лъжа, от всички страни, да. Сега броите 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. И на 8-то поставяте блока. Ето, в случая е така. След това, ако се чуете кой е този сервер, казва се PurBG, в момента съм в креатива. Да, ето така. Сега тук вътре се екрана. И сега ще измисля дизайна как да бъде. Значи първо ще намерите средата. Ето така. Правите си така. След това тук си взимате така спрете. И поставяте две дървцата така и две бутончета. Фактически реално това трябва да стане входа. Да, ето входа. Много ми казва, че си рехопър, но не знам да им вярвам ли. Така. Мисля, че ще е изцяло дърво. Но ако е така. Да не с банда малко, не знаете. Ако не забравя, може да сложи линк на моданието за програмката. Но това е само при положение, ако не забравя. Ако забравя, съжалявам. Е така, ето. Следвайте ми инструкции. Сега правите го е така. Сега поставяте glowstone. Да, супер. За сега бива. След това от тази страна го пете пак така. Всъщност не. Ето така не трябва да е така. Ще взема така ще правя. Съжалявам много, не съм съжалявам. Така, както счета. Поставяте така. И нали от какво идвам, зависи. Ако сложа както счеташ, както стоят, нали? Поставяте си ето така. Трябва да стане едно. Така. И така. Го правите. Като се замисля... Да. Опа. Обърках малко. Защо го направих така? Така трябва да е така. Сега. В тази страна си измислят някакъв дизайн, аз мисля. Така ще го мисля. Дайте малко. Да, също отвънка така. И сега това ще го пръсната. И след така пак слагате glowstone.
Няма го бавим, ще направите така. Не така, не така. Ето го. Се просто те махна това. Ще една вазичка. И иска така обаче слагате някакви други цветя по ваш избор. Аз ще сложа нещо. Да, става. Прилича вид. Много лекичко. След това ние целим красиво. Ако не целим това, ми кажете. Всъщност вие няма как да ми кажете, но да. Сега. Тук правите така. И тук правите пак така. Така две. Пак две. Тук пак така. Не така трябва да се получи. Съжалявам много, но просто съм малко болен. Ето. Така. И идва момента, ако ще се направи тавана. Тавана е важна част. Той се прави толкова лесно, че просто... Не? Рекох, че се е бърнал. А тук така ще го направите две купчета нарочно. Защото да изглежда по-яко. Не защото да изглежда по-яко, но просто така да съм решила. Защото иначе няма и без това да измислите. Нали, вие ще си измислите, защото аз знам, че вие сте умни и то много. И ето така сега го правите. Сега ще го махна аз. Така, пак ще го махна, така. Глежда по-хубаво. След това така го издигате пак така. Така го правите. Хоп. Тук е така. След това, като е направите така, да. Тук отвътре си правите, сега ще направите водата. Водата е една от най-лесните работи. Слагате всеки един вал. Така. И отдолу го заменяте с глоустоун. Защото прямо, ако поне малко се види водата, все пак да бъде по... Добре, тук нямам право на вода, но все едно, това е водата. Все едно ви казвам. Е така, това е водата. Ето е водата. Така. Си го запълвате това нещо. И все едно, че вече има вода. Има слой. Ще го таковате. След това си поставяте тук така сидове и всякакви други глупости. Да, не се чудете. Защо за свет? Така. Да, ще гледате да не я изтъпквате. Много съм. Да не стъпвате по тях. Оп. Нещо да е такова. Много бъркам копчетата, аз не знам.